Освен това искам да помоля другарите журналисти да ги предупреда, че това, което ще говоря тук, няма са печати. А те знаят, аз съм им казал, кой е добър журналист. Добър журналист е той, който пише не това, което се говори, а това, което трябва. Имаше един, който пиеше по 9 литри ракия, като седне с мезе. Не ме гледай така, приятелю, и ти си виновен. Сочи ме Райчо с пръст, сякаш събрак и надигна пак бутилката с гроздова. Не се нервирай, ме Райчо Георгиев, света няма да оправиш, ви ако ще пиеш. Нищо и никой няма да прави, не ми го натяквай. Живееш от родил за тен, няма друг начин. Какво ли питам се аз, учутен прави Райчо така. Ядосът малки хора в малка държава, в огромна вселена, така величава страна. Анархия, за сега сме само пламина. България, във е хилядната година. Така ще се поснижиме, да мине, едва да мине тази буря. Па след това ще видим какво ще правим. Не съм доволен от потребата на този свят и не мисля да се подчинявам. Воинствено избачи гърди Райчо и довърши бутилката с гроздова. Кажи ми какво днес, какво точно се бориш? Има ли смисъл или само си спориш? Има смисъл, не знам какъв е, но ще го открия. Гърдите ми все още, сърце юнашко бие. Какво ли питам се аз? Учутен прави Райчо така. Ядосан малки хора в малка държава, в огромна вселена. Така величава страна. Аз сметам, че това трябва да бъде крея и... Момчето е добро. Тодор Живко е добро момче. Но е лоша партията му.